Да. Записали се неща. Така, здравейте! Значи първо добър вечер в нас. Да. Да беседваме, ако е правилно да се нарича така. Задача. Това да разкажа нещо от себе си. Значи първо като цяло, аз съм интелигентен човек, Така дори да не бе, съм. малки. Това е големи изключения, кажи си. Добре. Значи, принципно сигурно да бъда скромен човек. Не. Съм интелигентна доста. Да, Пиче. и всъщност мисля, че съм доста мигава. И всъщност имам нерви. Не, всъщност в някакъв случай нямам нерви. Всъщност се смея много. И не sé какво да ви кажа. Обичам да се смисъм, да се смея. Обичам кучетата, делфините. Като цяло всички животни. Почти. Обичам боровете. Може. Най-много харесвам делфините. Имаше и още една конят. Конят ми е най-любимото животно. Любим Защото спорт е плуването. да, плуването. Вчера един преден аз казах. Какво друго? Един от филмите от самолета. Много харесвам самолкото човече. И аз не го знам. И май Вазовски харесвам, да. Какво друго? Пиче голям. Полуказвам се. Добре, Иначе, ако искате нещо да ме питате, просто може да ме питате. Да, Това май е много трудно.